Кланяме се. Гледате мене, после ще гледаме гостите. Не се ли дай да интересно и танцуваме. Обичам, мамо, обичам, в гора зелена да ходя, отбор юнаци да водя, на Ирин-Пирин планина, на Хайдушката равнина, там байрак да си забием, до студен, бистър кладенец. Излязла е бяла рада на планина на равнина, да побила 3 байрака, първи зелен, втори червен, а пък трети бяло сукно гълъбово. Провикна се до 3 пъти. Събрала е 300 души, отбор момци, селенаци. Нека носим още срама по челото, си мила от бича следи от теглото. Нека спомен лути от дни на позор, да висне като облак нашия кръгозор. Нека ни отрича историята века, нека е трагично името ни нека. Беласите стара и нови и бардак, в миналото наше хвърлят своя мрак. Нека да ни сочат в присмехи обидни, счупените окови и делите стидни. По врата ни още от хомота стар, нека та свобода да ни бъде дарна. Нека, но ни знаем, че нашето недавно свети нещо ново, има нещо славно, с догор да разтупа нашите гърди и нас чувства силни големи плоди, защото там не иде навръх планината, защото небето синьо крепи знамената и стига се
с някой див четовен брак, покриспери кости и с кръвав мък, на безсмъртен подвиг паметник огромен, честото в Балкана има един спомен, има едно име, стоеше живей, и нашата история като легенда грей. Едно име ново, голяма артиче, като му били, славно, безгранично, сто отгор дава и смива срамът, на главета да свършава събът. Ошика, 3 деня младите дружини как прохода бранят, и горските долини трепетно повтарят на боя ревът. Пристъпи ужасни, 12-ти път гъсти орди лазят по урвата вива, и тела я стелят, и кръв я залива. Бури подир бури, рояк след рояк. Сюлейман безумни сочи върха пак и вика: търчете, тамо сарайте. И ордите тръгват с викове сърдити, и Аллах грамовно въздуха разправи. Върхът отговори с други вик: ура! Из нов дъжд куршуми, камъни и дървие, дружините наши, оплискани с кърви, пушкат и отблъскват, без сигнал, без ред. Всякой гледа само да бъде напред. И гърди геройски на смърт да изложи, и един враг повеч мъртъв да положи. По шкалата екнат, турците реват, насипи налитат и падат и мрът. Идат като тигри, бягат като овци и пак се завръщат. Българи, орловци, като лъвове тичат по страшни редут. Не сещат ни жега, ни жажда, ни труд. Штурмът е отчаян, отпорът е лют. Три дни вече бият, но помощ не иде. От никъде взорът надежда не види, и братските оли не фърчат към тях. Нищо, те ще паднат, но честно без страх. Като шъпа спарцарци под сканта на Ксеркса, далазите идат, всички на Стрекса. Последният напън вече настал, тогава столетов нашия генерал. Ревна гороломно: млади опълченци, венчайте България с варови венци, да вашата сила царя повери, прохода войната и себе дори. При тези думи силни душмански орди, горди го, очакват геройски душмански орди без и сумещи от геройския час. Вълните намират канарито газ, патроните липсват, но волите траят. Щикът се пречупва и гърдите остаят, и сладката е радост до крак да измрат. Пред цяла вселена на то славят, с една смъглинашка и с една победа. България сяда сега нази гледа, той е враг висок, тя ще ни съзре. Ако би бегали, да мрем по-добре. Няма вече оръжие, имах и катомба. Всяко дърво меч е, всякой камък бомба, всяко нещо удар, всяка душа план. Камъни и дървие изчезнаха там. Грабвайте телата, някой се изкаска, и труповете мъртви пръкнаха завчаска. Къде морни черни на черния трояк, катурат стопаят като живи пак. И турците тръпнат, друг път не видели, бедно да се бият, живи и умрели, и въздухът цепят с демонския вик. Боят се обръща на смърт и на щит. Героите наши, като скали твърди, желязото срещат с железни си гърди и фърлят се с песни в свиретата сеч, като виждат харно, че умират веч. Но вълни по-нови от орди бивашки, года потоправят орляка и юнашки, и още них ще падне заветният хом. Изведнъж Радецки пристигна с гром. И днес Йощ Балканът, щом буря зафаща, спомня този ден бурен, шуми и препраща. Славата му дивна, като някой ек, от урва на урва и от век на век.